Проектът на Дописима е много специален за нас заради своята кауза, а именно здравето и дълголетието. Още в самото начало за нас беше важно пространството да не напомня класическата фитнес среда, а по-скоро да носи усещането за сигурност и спокойствие. Променихме изцяло разпределението. Главното пространство беше едно цяло помещение, което ние разделихме на две зони. Активна зона, която е за уредите, и зона за релакс, който е този малък кът тук. Заложихме на топли пясъчни тонове, светло дърво, финна мазилка, както и на различни плетени и ратанени текстури. Зеленината също е ключов елемент в концепцията. Тя не присъства просто като декорация, а като част от атмосферата и усещането за връзка с природата. Самото пространство е организирано така, че да носи усещането за ритъм и подреденост, като същевременно има достатъчно въздух и лично пространство. А това тук беше едно голямо, дълго и тясно пространство, което ние разработихме така, че да ни позволи да имаме две отделни съблекални, както и кабинета. Каква беше първоначалната ти представа за пространство? Какво ти се искаше хората да усетят, когато влязат тук? Първо, искам да благодаря, че успяхме съвместно да създадем това красиво пространство. Това, което исках като концепция и като пространство беше клиентът, когато влезе в това пространство, да усеща уют, малко домашна атмосфера, да се отличава от стандартните зали и фитнес центрове, които са с едни прекалено силни светлини, шумна музика, самото блъскане на железа, което се чува непрестанно, нали, в залите. Цялостната идея беше тук да е едно спокойно, приятно пространство и мисля, че успяхме съвместно да създадем точно тази атмосфера, която търсех. Всички знаем, че влизането във форма е свързано с доста тежки, интензивни тренировки, по-продължителни. От една страна силови, от друга страна кардио. Това, което успяхме тук да създадем е, че за много кратко време, вкарвайки технологиите, с които работиме, ние пестиме много време на клиента. Средно тренировката продължава около 30-35 минути, като тя включва 360 грижа за цялото тяло. През цялото време, докато тренираме, използваме и червената и близка инфрачервена светлина, така наречената фотобиомодулация, с която работиме на клетъчно ниво, възстановяваме по-бързо тялото след тежките физически натоварвания. Опитахме се за максимално кратко време, съчетавайки различните технологии, които във времето са се доказали, да можем да дадем на клиента максималното натоварване, от което той се нуждае за цялостното здраве и за дълголетие. А за каква група от хора са подходящи тренировките им? HHAC е за тези хора, които няма достатъчно време да отделят, за да тренират по стандартния начин, но искат да се грижат за здравето си. За хора, които имат реални проблеми с костите, с баланса, можем да подобрим доста тези техни параметри, така че няма ограничение във възрастта, подходящо е за всеки.